Напънца, аз за тя си мисля, изкажа да се напънеш, пак не съм да бъдеш. Чакай, че това е случай. Да му служа някакво свето аз. Там се добавя друга оферта, да, ти не знаеш баш. Е, я ли чисто? Спя да го избавя. Ето тук. Ай, чума, не бе! Пускай. Трябва повече на напълно, дай ще пим. Ще биш ти. Нищо не лъгай. Ще го пим, ще го пим. Няма да само е так жив. Ще го пръснем. Не мога да го пим. Хайде, бе! Пошло така. Давай, даскале! На камера, че не наспите, ще го излях. Искам да усетя топките китки на всички времена. Oh!
Ма водка. Тежко ма водка. Yeah.